Ah, някакъв гласува за бейси тесто и бах си карти. Бах ти помярчи тут. Кажем, че ти не си жалко. Не. Човек, имаш ли антерперли? Да. Айде да ми дадеш ната, плиз. Имам само една. Къв си ти зуб? Къв си ти бе? Шарен. Глиго, колко е сега? Колко е... Цял ми е да теб ми те е жалби. Деда имах нещата като тебе, ама аз съм толкова бледен, че нямам нищо. Да, знам, че си кръг, Дани. Кой го каза? Аз. Що го каза? Що го каза ти? Що го каза ти? Папа! Значи аре, трябва... Да, е една даймонд. Айде, бе, биха ме. Аз съм фул даймонд. Видяхте? Не, да кажем, че... Ти не виждаш... Ти не виждаш с едното око. И си сляп. Айде, печага, ап, гръб. Аре, бе, не бяга, бе. Глико ми те. Не бягай, бе, мойка. Ей, мойче, мойка, не бягай, бе, мойче. Ето го тост там. Яко. Ето го пред тебе! Мойче, няма да... Не се убия така фулка. Ке е тост, бе? Е тука. Ето тук се е запушил. О, ония, там дете си е направил кабинка? Да. А. Е, сега ще му скоча само да убера тук глупостите от някой чест. Еми, човек, какво ти кажа, освен че ти победя? Скача! Лъжа тебе. Аре, тръгвай му. Лъба чакаш. Има едно. Ако умреш, ще ти викам Митко Нуба. Дай, че си много точен, бебите. Здъп. Леле! Глинка, да отиде! Изкачи му се! А, сметна се! Е, то се хак. Хак е, като гледам. Много е хак. Ми хак е. Виж го, човек. Да. Реално не би. Ахаха, бах ти жалкара. Аре, сега идвам. Аре, сега идвам.